Hello everybody, good morning. Здравейте всички, добро утро. It's a pleasure to be with you people. Удоволствие за мен да бъда с вас. And I got a chance to talk to you. It's my good luck. И аз ще започна да разговарям с вас и се надявам да имам късмет. You all must be thinking of sometimes getting diseases, sometimes getting health problems, and when these things happen, one goes to the doctors. Може би всеки един от вас се е сблъсквал с една ситуация, когато да се чувства болен и да му се налага да отиде на доктор. And the doctor gives some medicine and the patient becomes all right and they said that doctor is very good. Докторите изписват някакво лекарство, човека почва да се чувства по-добре и си мисли, че се е излекувал. What I'm going to talk to you today and I'm going to tell you is that it is the best doctor in the world is your own body. Но това, за което аз ще говоря тази вечер и искам да ви кажа, е, че най-добрият доктор на света е вашето тяло. Here is the best doctor in the world. It is your own body. Вашето тяло е вашият най-добър доктор. But I'm sure you people don't know why I'm saying this and why human body is the best doctor. Но може би вие не знаете защо аз казвам това и защо вашето тяло е най-добрият лекар. And today I will tell you and I will make you realize and make you believe that your body is the best doctor in the world. И тази вечер аз ще ви обясна и ще ви накарам да разберете, че вашето тяло е най-добрият доктор за вас. And if you take care of your body with good food, good exercise, good sleep, you will never fall sick. And even if you fall sick, the doctor inside will take care of the problems. От тук нататък вие ще можете да се грижите за вашето тяло и дори да се разболеете, вие ще знаете как да се справите с това. Here I will give you one example to prove how the human body is the best doctor. Сега ще ви дам един пример, за да ви докажа, че тялото е най-добрият лекар. If a person gets an injury like this, Значи, представете си, че имате някаква рана. one goes to the doctor. Отивате на доктор. And the doctor applies stitches like this. И доктора ще зашие по този начин. And then the doctor they cover it with the bandage and the doctor tells you, come back after 8 or 10 days, we will remove the stitch. И след като го зашие и след като го бинтова, той ще ви каже, нали, върни се след 10 дена. And after 8 or 10 days, when the stitches are removed, the skin is healed. А след 7 или 10 дена, когато вие се върнете и конеца се махне, раната е зарасла. Now think and tell me, is the doctor who applied the stitches, has he healed this wound or the body? И сега аз искам вие да помислите и да ми кажете, дали доктора е този, който е помогнал тази рана да заздравее или вашето тяло? The doctor outside, the surgeon, what he has done is he has brought the cut edges together so that the body can repair this wound. Единственото нещо, което доктор е направил, това е, че е зашил двете страни и събрал кожите една до друго, но останалата част е работата на тялото. Even if this wound is not stitched, if the stitches are not applied, wound still heals, but it leaves a big mark, it leaves a big scar. Дори да не са зашити двете страни на раната, тялото пак ще намери начин да го заздрави. Може би няма да изглежда толкова гладко, ще има някаква разлика, но пак ще заздравее. Here is how the healing takes place. И това е процеса, нали, резултата. This is the injury, the cut wound. Това е раната. When the wound is cut, lot of blood comes there to clot. It makes a blood clot to stop the bleeding.
И когато има такава рана, много кръвоносни съдове тогава се събират, за да могат които кърват, които са разкървавени, помагат по този начин раната да заздравее, напълвате с кръв. There are a certain type of cells which are known platelets. Lot of platelets come together, they clump together and they close the wound. And they close the bleeding. Почват да се събират много кръвоносни съдове, които застават един до друг и помагат по този начин на раната да заздравее. Всичко се опитва да бъде на това място. Цялото тяло изпраща помощ на това място. After the blood stops, then certain type of cells which are called white cells, they come there and they start repairing this wound. След като кървенето спре, започва полека-лека да се възстановява и да се регенерира това място. Then the skin starts growing from these both sides. И последно кожата започва да се появява от двете страни. And finally the skin is closed and the wound is completely healed. И когато вече кожата е покрила, тогава кървенето се възстановява, кръвоносните съдове. This is the doctor sitting inside who has healed this wound. Това, което се е случило отвън и това, което се е случило отвътре. So, the best doctor is the human body. Така че най-добрият доктор е човешкото тяло. And the human body is the best doctor because nature has provided it with a natural defense system which is called immune system. И защо се случва това? Защото тялото разполага с естествена система, която предпазва тялото ни, или това е така наречената имунна система. To keep this immune system completely functional and fit, one needs to provide nutritious food, good sleep, proper sleeping and good exercise to the body. И за да можете да поддържате имунната си система в добро състояние, трябва да поддържате тялото си с съставките, които са необходими, за да се възстановява, да внимавате как се храните, да спите достатъчно, навиците да са ви здравословни и разбира се, да имате упражнения. Let me tell you how the human body is formed. Сега ще ви обясня как работи тялото. It starts from the cells which are the building blocks of the body. Започва с клетките. Many cells come together to make tissues. Събират се много клетки, които изграждат органи. And many tissues combine together to make organs like heart, stomach, liver, lungs, etc. Оттам вече почват да се оформят черен дроб, стомах и така нататък. Различните органи, които са част от системи. And many organs put together, they form systems like digestive system, respiratory system, nervous system, etc. Няколко органа правят една система, която отговаря, да кажем, нервна система, храносмилателна система, има различна функция в тялото. And all this system put together is known as the human body. И всичките тези системи започват да работят синхронично и изграждат нашето тяло. The different system of the human body are nervous system, circulatory system, digestive system. Системите, които изграждат тялото, са нервна система, стомашно-чревен тракт, endocrine system, ендокринна система, muscular system, мускулна система, urinary, отделителна система, skeletal, скелет, reproductive system, репродуктивна система and the most important immune system. И най-важната имунната система. Human body, if we compare it with the machine, it is the best machine in the world. И ако сравниме човешкото тяло с кола, то е най-добрата кола в света. I'll show you the functioning of this machine. Сега ще ви обясня функцията на машината. This is the human body, the factory, and this is the brain. Това е човешкото тяло и това е човешкия ум. And these are different compartments in the brain.
eye, ear, IT department, electrical department, all the different departments there. Така както виждате, ума, той е разделен на секции, които отговарят за различни функции. Then these are the lungs, right lung and the left lung. След това тези сигнали, които са в ума, отиват към белия дроб, ляв и десен. And then this is the heart, the right side and the left. Отиваме към сърцето, което е главната част. Impure blood comes from all the parts of the body to the right side of the heart, and then it goes to the lungs. И той изпомпва, той отговаря за кръвоносната система, която се движи с цялото тяло. In the lungs, because of our breathing, lungs take out carbon dioxide and put oxygen into the blood. Нашите дробове при всяко вдишване вкарват кислород и при всяко издишване изкарват въглеродния окис. And this pure oxygenated blood, it comes to the left side of the heart. Този чист кислород отива в лявата част на сърцето. And then from left side of the heart, it is sent to all the tissues and cells and organs of the body. От лявата част на сърцето отива към всички тъкани и от тъканите към всички органи. For proper functioning of this machine, we need food. И за да работи тази машина, имаме нужда от храна. So when we eat food, certain juices like saliva, they mix in food and the digestion starts here. И когато ние започнем да приемаме храна, се случва един храносмилателен процес. Then the food goes into the stomach and some more juices they come into it. Почват да се отделят сокове, които част от тях отиват в стомаха, друга част отиват в отделителна система. And then further process of digestion takes place in the stomach. Започва един процес, който има някакъв следващ процес, който се случва в стомаха. This digested food, it goes into the intestines. Тази преработена на храна тръгва по червата. And then intestines, some more juices combine to it to complete the digestion process. В тях се завършва усвояването, преработването. And this completely digested food, the good portions, the nutritious portions, they are sent to the liver. Тази част от храната, която е добра, отива към черния дроб. And the waste is discarded. Другата, която е излишна, се изхвърля. Then in the liver, further processing takes place on the food, and it separates the vitamins, mineral, carbohydrate, fats, etc. От черния дроб, полезните вещества, които вече са изведени там, черният дроб трябва да раздели витамините, трябва да раздели хранителните вещества, там той преработва. And then through blood, all these nutrients, they are sent to all the cells of the body for their proper functioning and their nutrition. Те биват прехвърлени към кръвта и от кръвта вече започват да се разпределят в цялата част на организма. If we consider an average age of 72 years for the human body, и ако да кажем се спреме на една възраст, която е 72 години, this machine works non-stop for 72 years. Тази машина, представете си, че е работила без прекъсване. Such a powerful and wonderful machine nature has made. И ако всичко е наред, тя може да продължи да работи. The world's best doctor immune system, it has got these three functions: biointelligence, phagocytosis and chemotaxis. Имунната система, която е най-добрият доктор в света, тя има три части: биоинтелигентна, фагосистема и химосистема. The biointelligence, it is the ability to recognize the toxins and the enemy bacteria, microbes. Биоинтелигентната система разпознава всички токсини. After recognition, then those microbes or toxins, they are swallowed, they are engulfed by phagocytosis. След като те са запознати, те се прехвърлят на фагосистемата. And after engulfing or swallowing, they are broken down into harmless chemicals
through the process of chemotaxis. След като вече са разпознати, са подготвени да бъдат изхвърлени чрез хемотакси системата. Why do diseases occur? Как се случват заболяванията? As I told you earlier, that the immune system remains strong if we provide it with good nutritious food, sleeping habits and proper exercise. Ви казах, че имунната система може да се поддържа в много добро състояние, ако се взимат необходимите полезни вещества, правилно хранене, навици, спане, разходки и така. But because of the modern lifestyle, our immune system is gradually deteriorating. Много е важно нашата имунна система да бъде чиста от токсини. And it is getting deteriorated because of toxins which are affecting our health through food, water and air. Понеже ние живееме в много замърсена среда, токсините ни ограждат от всякъде. And they are damaging the immune system, our natural healer. И по този начин те увреждат нашата имунна система, която е нашия доктор. And when one gets a disease or a health disorder, one goes to the doctor and the doctor prescribes certain medicines. И разбира се, когато това започне да дава симптоматика, отива се при доктор и докторите започват да дават лекарства. The medicines are disease specific. For fever, there is a different medicine. For headache, there is a different medicine. For heart problem, there is a different medicine, like that. Всичките тези лекарства, които докторите изписват, те са специализирани за, да кажем, сърдечни заболявания, за заболявания, които са свързани с различните органи. Имат специфика. And those diseases, those medicines, they are mostly symptomatic, means they do not work at the root cause of the disease, but its symptoms. И всъщност те са създадени така, че тези лекарства не търсят причината на заболяването, корена на заболяването, а се опитват да потиснат симптоматиката. I'll give you an example. Supposing a person gets headache, pain in the head. Представете си, че имате главоболие. And one takes some medicine. With that medicine, with the effect of medicine, the headache disappears. И вие изпивате някакво лекарство и вашето главоболие изчезва. But that headache can be because of many causes in the brain. Но главоболието може да е причинено от много фактори. That medicine only removes the headache, but the cause remains in the brain. И всъщност лекарството, което вие взимате, то намалява и главоболието изчезва, но причината за това главоболие продължава да стои. And so the headache keeps on coming back again and again and again. И когато спре действието на лекарството, главоболието отново се появява. Then those modern medicines, they have many side effects. Модерните лекарства имат много странични ефекти. And if the combination of drugs is given, they have some interaction amongst themselves, which is harmful to the body. Те вече започват да действат и на другите клетки и органи. And too much of medication can damage the doctor in the body. И разбира се, ако взимате много лекарства, това вече със сигурност ще увреди имунната система. This is the Dr. Alan Greenberg. You can read this out, please. Това е доктор Алан Гринбърг. You can read out what all he says. Знаете ли за него? Аз като психолог мога съвсем откровено да ви кажа, когато имате някакъв проблем, най-доброто нещо, което може да направите за себе си, е да избегнете в ежедневието си да посещавате доктори и болници и да започнете да изучавате всичко, което е свързано с добавки, билки, които действат под различна форма, натурално, да станете натуропати, за да можете да помогнете на тялото си. Защото всички останали лекарства, те са токсични и те са създадени за да спрат симптомите, но не лекуват никого. This is the important thing, that the modern drugs, medicines, they are designed only to treat symptoms and not to cure anyone.
Те са създадени да потискат симптомите, но не да лекуват. And this is a famous author, Aldous Huxley. He has written many books. What he says, Това е едно друго изказване на Алдус Хиксли, който е написал много книги и казва, че медицинската наука така се развила, помогнала на много здрави хора да си отидат. health has become a very rare thing these days. Здравето е нещо много ценно. Though medical science has made many advances, but still diseases and disorders are increasing. Независимо от всичко, независимо от това, че докторите дават много съвети и лекарства, след това последствията водят до много разстройства и по-сериозни заболявания. And the world is looking up to the alternative system of medicine and holistic and integrated approach to tackle these problems. И света вече започва да се обръща все повече и повече към алтернативните системи на медицината и холистичното лечение. Alternative system of medicine means system away from the modern medical system. Алтернативната система и холистичната, това е цялостно лечение на тялото. Holistic means treating the body on the whole as one unit. Холистичната медицина означава, че ти гледаш на тялото като на едно цяло, а не на отделни системи. Whereas in the modern medical system, the different organs, they are dealt with in different ways. Докато модерната медицина разглежда всеки орган по-отделно, а не като част от едно цяло. But what is needed is to treat the whole body, not the systems or not the organs. Но какво е необходимо, за да изчистим? Ние трябва да подкрепиме цялото тяло, за да се оправи орган, а не просто да се обръща внимание на отделен орган. Integrated approach means combining natural therapies with the modern system. И модерното лечение трябва да се свържат модерната медицина с технологията и холистичната медицина с холистичния подход. And to achieve this, more and more importance is being given to the naturally growing herbs, and researchers are working to find their mysterious healing potentials. И разбира се, за да се постигне това нещо, все повече и повече се дава значение на хората, които отглеждат билки и създават възможност да се консумират. Hippocrates, the father of modern medicine, he had said, natural forces within us are the true healers of disease. The doctor sitting inside, that is the true healer of the disease. Значи, натуралните процеси са най-добрите лечители на болестите и това е изказване на Хипократ. In nature, there are herbs available for almost every disease. В природата има билки, които са на разположение за абсолютно всякакви състояния и болести. The need is to know and understand. Но единственото нещо, което трябва да се направи в една такава ситуация, е да се разбере и да се научи. There is a term phytotherapy. It means use of plants and plant extracts for medicinal purpose. Една от науките е фитотерапията, която използва растения и техните екстракти за лечение. It is also regarded by some as traditional or alternative medicine. И тя също е квалифицирана като традиционална или алтернативна медицина. Hippocrates had also said, let food be your medicine, and he had said, one can prevent many health disorders by including medicinal herbs in the daily food consumption. И разбира се, Хипократ е казал, нека вашата храна е вашата медицина, защото по този начин можете да се предпазите от много разстройства и това трябва да включва медицински билки, които да се приемат с храната ежедневно. Thomas Edison, a very famous scientist, one of the biggest scientists, he had said,
Най-големият доктор, който от много дълго време, нали, помага на тялото, замества много медицината, това са добавките, и това го е казал Томас Едисън. Mushrooms are regarded as power-packed foods. Гъбите са най-силната, най-мощната храна. They are considered a good source of protein, carbohydrate, mineral, vitamin, etc. Те съдържат много добавки и също така са и много вкусна храна. There are nearly 38,000 varieties of mushroom known to mankind. Има повече от 38 000 вида гъби, които се срещат в природата. Amongst the highly regarded medicinal mushroom, the scientific research has shown that there are 6 mushrooms which are very powerful and very important. Между всичките тези има 6, които са изключително силни и много важни. And these powerful medicinal mushrooms are тези гъби са Ganoderma lucidum, reishi, also known as lingzi. Ganoderma lucidum или така известна като рейши или линзи. Cordyceps sinensis, also known as caterpillar fungus. Cordyceps sinensis. Hericium erinaceus, also known as lion's mane. Hericium или известен още като lion's mane. Grifola frondosa, also known as hen of the woods. Grifola frondosa. Trematis versicolor, it is also known as turkey tail. Turkey tail. И една друга гъба, Tramtes vesicolor. And Lentinula adores shiitake. И също така шиитакето. Out of these 6, this Ganoderma lucidum is known as the king of herbs. От всичките тези 6, ганодермата се води като царицата на гъбите. It is supposed to be having, it is called a divine herb, which energizes the life force. Тя е открита много отдавна, ползвана от императорите. It is supposed to have some spiritual powers. И има мистична сила. In Japan, it is known as reishi. In China, it is known as lingzi. В Япония известна като рейши, а в Китай като лингзи. In China, as per recorded history, this Ganoderma is being used for the last nearly 5,000 years and is known as a mushroom of longevity and immortality. В Китай тази гъба е известна за последните 5000 години като гъбата на дълголетието. Lot of research has been done on it and its properties has been studied. Има много изследвания по отношение на тази гъба. The research has shown that Ganoderma contains more than 400 active medicinal constituents. И ганодерма, доказано е научно, че ганодерма съдържа повече от 400 активни вещества. Ganoderma does not work on any specific disease or disorder. И ганодерма не се ползва за специално заболяване или специално разстройство. It works on the root cause of the disease, which are the cells. А тя на практика работи с клетките, които или с корена на проблема, който всъщност се корени в клетките. If a person starts consuming products of Ganoderma, it is available in the form of capsules, coffee, tea, like daily use products. Ганодермата, знаете, че е на разположение в много продукти, като в капсули, на прах, в кафе и в чай. When one starts consuming it,
it does not know that the person has a diabetes or asthma or joint pain or heart problem or skin problem. It does not know that. И вие всички знаете, че като започне да се консумира, тя променя и помага в състояния, които са свързани с диабет, кръвно налягане и така нататък. It starts working on the cells in the following ways. Number one, it looks for the cells which are damaged. Първото нещо, което е, помага на клетките. Then it removes the toxins from the cells. Премахва токсините от клетките. And then it regulates the electrical and chemical function of the cells. И възстановява биохимичния процес. Then it starts repairing or reconstruction of the cells. Изгражда и възстановява структурата. And finally, it causes regeneration of the cells. И всъщност има и ефекта на подмладяването. Whatever problem or disease one may be suffering, it may be diabetes, it may be skin disease, it may be cancer, Ganoderma has got only these 5 actions. Каквото и да е състоянието, каквото и да е заболяването, Ганодерма има тези функции. And for these 5 actions to take complete effect, it takes from 1 year to 3 years. И за да бъде тялото излекувано напълно и възстановено, това ще му отнеме между 3 и 5 години. And when these 5 actions are completed, whatever disease is there in the body, it becomes all right. Каквото и да е състоянието, нали, ще отнеме време, не става веднага. Research has shown how Ganoderma works. These are certain fighter cells, how it works in the fighter cells of the body. I talked about these 3 things: biointelligence, phagocytosis, and chemotaxis. Ganoderma empowers these 3 functions. И доказано е, че тя има изключително интелигентно въздействие върху фагосите в тялото. Това са клетките убийци, които на практика предпазват, това са клетките, които на практика предпазват нашето тяло, когато има замърсяване и токсини. Biointelligence is the most important. И биоинтелигентността на тази гъба е най-важната. Our bodies, they harbor thousands of varieties of friendly microbes which are necessary for the body. И нашето тяло има много микроби, които се наричат приятелски микроби, с които са абсолютно необходими за функциониране на тялото. At the same time, our bodies are invaded by thousands of enemy bacteria and viruses every day. В същото време нашето тяло има много бактерии и вируси, които си живеят в него. It is the biointelligence which recognizes the friendly and the enemy microbes. И тази система, която се нарича биоинтелигентна, тя разпознава добрите и лошите бактерии. Once our bodies are invaded by a certain microbe, the biointelligence remembers it throughout life. В мига, в който бактерии влязат в нашето тяло, тази система моментално се задейства. And in future, when that same enemy microbe invades the body, our fighter cells, they swallow it, they engulf it. И всеки път, когато такива бактерии дойдат в нашето тяло, тези клетки, които се наричат T-cells, те на практика ги гълтат. And there are some types of fighter cells which are called natural killer cells. They break down the abnormal toxins and material into this process called chemotaxis. И след като тези така наречени клетки убийци, които са фагосите, нали, всичките тези бактерии бъдат унищожени, вече те се изхвърлят чрез така наречената chemotaxita. Now these broken down chemicals are a waste in the cells.
И всички, които са убити от тези T-cells, те изхвърлят се от самата клетка извън нея. They are discarded from the body, which causes certain symptoms which are known as ailment reflections. На практика те вече се изхвърлят чрез отделителната система на тялото. This is very important to understand this, because when one starts using Ganodama products, one gets this symptom and one thinks what one has got some side effects. И много е важно да знаете, че като започнете да ползвате ганодерма, на практика могат да се появят такива симптоми, които са свързани с изхвърляне на токсините. Toxins are identified. It means Първото immune нещо, system, което се случва, токсините трябва да се идентифицират. immune system starts working. Имунната система почва да работи. Toxins are ejected from the body. Токсините трябва да бъдат изхвърлени от тялото. And this causes ailment reflections. И тогава вече идва отделянето, което се свързва с отделителната система. And ailment reflection, it is not a negative effect. It is a positive reaction of the body to its own health problems. Това изхвърляне, което е с отделителната система, по някой път може да предизвика дискомфорт, но това не е лош знак. Това е добър знак за това, че нещо се случва в тялото. It is a part of the healing process. И това е част от лечебния процес. These are also known as opposition effects or recovery symptoms. Това е реакцията на тялото, която се случва, но тя се води като лечебни симптоми. In naturopathy literature, it is referred to as healing crisis, crisis before the healing. Или така наречените лечебни кризи, или кризите, които се появяват преди да бъдеш излекуван. So these reflections appear when the body is discharging the toxins accumulated within the cells. И тези реакции се появяват тогава, когато тялото изхвърля токсините. They are temporary symptoms and their average period is 1 to 3 weeks. Това са временни симптоми и могат да продължат между 1 и 3 седмици. If a person gets some problem because of this ailment reflection, then he or she can take some medicines. No problem. Ако по време на това отделяне на токсините, да кажем разстройство, или има по-дълго време продължават, или е много силно, могат да се взимат лекарства, които да подпомогнат процеса, няма проблем. I'll give you one example. If a person is suffering from rheumatoid arthritis or joint pains, представете си, че има човек, който има болки в ставите. When he or she starts using Ganodama products, когато започнат да ползват ганодерма продукти, the ailment reflection that appears in that patient is the pain increase for some time. Възможно е в един определен момент, като почнете да взимате тези продукти, болката да се усили. If they are tolerable, there is no problem. But if they become intolerable and then the pain is too much, one can take some painkillers. Но ако болката стане непоносима, няма никакъв проблем да вземете някакви лекарства, които да успокоят, да не я усещате нещо, което да е болко успокояващо. These are certain examples of ailment reflections. You can please read it out. Някои примери за такива симптоми. Те са почервеняване на очите, сълзене на очите, течащ нос, кихане, кашляне, сухо тяло, дуване на езика, побеляване на езика, лошо дишане, примерно не чуваш добре, много потене, много да те сърби кожата, да те болят краката, болки на различни места, връщане, да има уриниране, което да е често или пък да съдържа много мазнини, да има запек или диария и всякакви такива дискомфорти, които се появяват. Yeah, thank you.
When all these 5 actions of Ganoderma are completed, the sleeping doctor wakes up. И когато всичките тези неща се случат, тогава се появява доктора, който се появява, доктор се събужда. The human body becomes the best doctor again, and it is that doctor which takes care of all the diseases and health disorders in the body. И тогава вече се появява истинския доктор и тялото се превръща в доктора, който лекува състоянието. So it is this doctor inside which is responsible for curing all our problems. Или това е имунната система, която на практика е отговорна за цялостното състояние на организма. And our body is a fighter to take care of all the health problems. И, както знаете, нашето тяло е боец и се грижи за всички функции. I have been involved with this company DXN and using this Ganoderma product for more than 18 years. Искам да ви кажа, че аз съм част от DXN и ползвам тези продукти повече от 18 години. Before this, I was practicing modern medicine, allopathy, for the last 28 years. Преди това аз практикувах модерна медицина и хомеопатия. In the years 1995-96, I got a problem which is called rheumatoid arthritis. All my joints were very painful. 95-90-те години аз имах проблем с ставите, ревматичен артрит. Yes, it was very painful. I tried allopathy, I tried homeopathy for 2 years, I tried Ayurvedic medicine for 2.5 years, I tried Tibetan medicine for 1 year, but nothing helped. Аз ползвах различни системи, хомеопатия, юрведа, всякакви неща, които ми бяха известни, но нищо не ми помогна. The deformities had started in my fingers. See, fingers are becoming deformed. See this. И моите пръсти започнаха да се огъват. And there was no way left. И аз вече не можех, бях стигнал до края. My life had become very difficult, and for doing my routine daily job, I needed somebody's help. И бях стигнал до такова положение, че не можех да се самообслужвам сам в ежедневието си, имах нужда от помощ. Then in January 2002, a friend of mine introduced me to this Ganoderma. И януари 2002 година ми представиха тази гъба. Initially, I was quite surprised, and I was quite skeptical because I was a doctor. That how could one mushroom take care of a disease which is incurable? Трябва да ви кажа, че аз бях много подозрителен, още повече, че самия аз съм доктор и не можех да си представя, че някаква си гъба, ще ми помогне, след като съм опитал толкова много неща. But because I had a problem and there was no solution available, I started thinking about it. Но понеже аз имах проблем и реших, че в крайна сметка по-добре да пробвам, нищо не губа. What I did was, before started using it, I studied it for about 8-9 days. И аз започнах да я ползвам. And I satisfied myself only on one thing, that at least it will not harm me. It has no side effects. Значи аз реших да се задоволя с едно нещо, че ако почна да взимам тези гъби, поне няма да си навреда. Може да не се излекувам, но със сигурност няма да си навреда. And on 14th of January 2002, I started using the products of Ganoderma. И започнах 2002 година да ги ползвам. With complete faith and a positive attitude and a faith in myself. И започнах да гледам малко по-така позитивно на нещата. And within about 6 to 7 weeks, my joints started working properly. И започнах, по малко моите стави да се възстановяват. And then I started realized the power of this product. Аз започнах тогава да разбирам силата на тези продукти.
And I decided to share it with all my patients. И започнах да ги споделям с всички мои пациенти. In the beginning, they used to make fun of me, but gradually they started believing. Те отначало, нали, не бяха много позитивни. And then they started using the products. След това започваха и те да ги ползват. Their problems became all right, and then they started sharing with more people. И те започнаха да споделят с повече хора. And now, after 18 years, I have dealt with approximately 60 to 70,000 patients of different problems, and I'm very happy with the results. И аз сега вече след колко повече от 10 години, 15, имам повече от 60-70 хиляди пациенти, които ползват тези продукти и които са много щастливи. And during these 18 years, I have earned a lot of goodwill of my patients. По време за всичките тези години аз имам много добри резултати от моите пациенти. Some of the results that I found are arthritis. Това, което аз разбрах е, например, за артрита, Asthma, астма, allergic conditions like sneezing, cough and cold, etc. При алергични реакции, това, което е наблюдавал, че помага ганодермата при неговите пациенти, алергии, skin diseases, проблеми с кожата, blood pressure high as well as low, кръвоналягане ниско или високо, kidney failures, неправилна функция на бъбреците, digestive system disorders, храносмилателни, heart diseases, заболявания на сърцето, infertility, неспособност за забременяване, cancers, рак, diabetes. диабет. And this is a very important thing which is known as diabetic foot or gangrene. И нещо, което е много типично за диабета, това е гангрената. Many people who are diabetic, they keep on using medicine all their lives, but sometimes some of them they get a wound in the foot. Аз познавам много такива, които ползват лекарства и независимо от всичко не могат да потиснат гангрената. Which does not heal, and ultimately the foot or the leg has to be amputated. И по някой път се стига до такова. Which does not heal, and ultimately the foot or the leg has to be amputated. И по някой път се стига до такова положение да бъдат импутирани. I've got dealt with many patients and many legs and feet have been saved. I'm going to show you one example with photographs. Аз ще ви покажа, аз имам много такива случаи, но ще ви покажа един. There's one lady patient which I'm going to show you just now. She was suffering from diabetes for about 13 years. За една жена, която беше болна от диабет в продължение на 30 години. She used to take insulin for her diabetes. Ползваше инсулин, слагаше си, инжектираше си инсулин. In October 2015, she got a wound in the left leg. 2016 се получи рана в левия крак. Gradually, the wound was getting bigger and bigger and bigger. И тази рана започна да става все по-голяма и по-голяма. In the first week of November 2015, she was admitted in a big hospital. И тя влезе в болница. For about 20-21 days, the treatment went on, but it did not heal. За 20 дена обаче това не помогна. Then on 27th of November, the doctors told them that tomorrow on 28th, the leg has to be amputated. From below the knee, it has to be amputated. И след около едномесечно лечение, докторите казаха, че трябва да импутират крака. On 28th of November 2015, the leg was to be amputated at 10 o'clock. The surgery was fixed at 10 o'clock. И беше насрочена операцията, нали, за 10 часа. One day before this, somebody told them about me. И малко преди това нещо да се случи, някой беше казал за мен.
So they left that hospital without informing them and they came to my place. И тя напусна болницата и дойде при мен. This was the wound was like this, and this is from the back. Така изглеждаше нейния крак, когато дойде при мен. And seeing the wound, I told them that this leg cannot be saved. The wound cannot heal. И докторите бяха казали, че тази рана не може да бъде излекувана. But I told them that before amputation, you try the Ganoderma products. Обаче аз си казах така, виж, ако решението ти е ампутиране, пробвай така или иначе ампутация, нищо не ти пречи да пробваш Ganoderma. And that lady started using the products, and within a few days, the new tissue started appearing. И тя започна да ползва продуктите и само след няколко дни започна да се вижда промяна. And with the coming weeks and months, the wound was getting better and better and better. И така, ден след ден, седмица след седмица, тази рана се възстановяваше все повече и повече. And after about 1.5 years, it was completely healed. И след година и половина тя беше абсолютно излекувана. So on 28th of November 2015 at 10 o'clock, her leg was to be amputated, and the treatment with Ganoderma started at 11 o'clock. Значи, представете си, тя е имала насрочена операция за 10 часа 2015 година ноември и тя се отказва и започва да ползва тази гъба на следващия ден, нали, от 11 часа. And today, this lady is walking on her two legs, and she has given up insulin, and diabetes is also cured. И 2 години по-късно, почти 2 години по-късно, тя вече крака е излекуван, тя си ходи и отдавна не взима, не ползва, не се налага да взима инсулин. This is just one example I'm showing you, but I have dealt with hundreds of such patients. Това е само един от примерите, който ви казвам, но има много такива. When your system inside becomes alright, your body becomes the best fighter. И когато вашата система е нападната, вашето тяло е най-добрия боец. Ganoderma has got lot of antiviral activities. Ganoderma има много антивирусни възможности, противовирусни. As I told you before, that Ganoderma has got more than 400 active medicinal constituents. И аз ви казах, както преди ви казах, че Ganoderma съдържа повече от 400 активни вещества. And out of those 400, these are certain compounds because of which Ganoderma is effective against HIV. И аз ви казах, че тя е много ефективна и също така има много голям ефект за HIV, за приспин. Some other medicinal constituents because of which Ganoderma is effective against influenza virus. Част от другите полезни вещества, които се съдържат в Ganoderma, помагат изключително много при такива заболявания, вирусни заболявания, които са от тип А. There are other compounds because of which Ganoderma is effective against simplex virus problem. Изключително противовирусно въздействие. And when the system becomes all right, we can say stay away to the viruses like coronavirus. И когато нашата имунна система е здрава, тогава ние можем да кажем на коронавируса да стои далеч от нас. DXN was formed in 1993 in Malaysia. Dream of serving the mankind. DXN беше създаден през 1993 година в Малайзия. Dr. Lim Seo Jin, he realized the potential of Ganoderma and he realized that it could help people to live healthy lives. И тук доктор Лим разбира потенциала на тази Ganoderma и дава възможност на много хора по света да се докоснат до нея и да се излекуват. He researched on Ganoderma for nearly 10 years, because of which he was awarded PhD in alternative medicine.
И след всичките тези допълнителни проучвания, които са направени като диплома PhD в алтернативната медицина, and he established this company DXN in 1993 with dreams of serving the humanity. всъщност превръща DXN като компания, която помага на хората да достигнат своите мечти. Dr. Lim started cultivating Ganoderma in a pollution-free environment. И доктор Лим отглежда ганодерма на места, където няма замърсяване. The Ganoderma produced by DXN is unique. И производството на ганодерма от DXN е наистина уникално. There are many other companies who are cultivating Ganoderma, but the Ganoderma produced by DXN is the best. Има много компании, които произвеждат ганодерма, но ганодермата на DXN е най-добрата. It is best and it is unique because of its tissue culture cultivation and processing technique. И тя е най-добрата и е уникална единствено и само заради начина, по който се произвежда и се култивира. These days, because of this coronavirus, which has disturbed the whole world, and nearly 500,000, about 8 million people are affected, and nearly 400,000 people have died. В сегашно време с коронавируса има милиони хора, които са се заразили и хиляди, които са умрели. And the whole world is saying that there is no cure for coronavirus. The only solution is boost your immunity. И единственото решение, което в момента можеш да предложи света, няма лечение за коронавирус. Единственото нещо, което може да помогне, е да поддържате имунната си система. And this is precisely the function of Ganoderma. И това е нашата ганодерма може наистина да ви помогне в това. This Ganoderma, it is available, as I told you earlier, in the form of capsules, tea, coffee, soap, shampoo, toothpaste, everything which we use in their day-to-day life. Вие знаете, че нашата ганодерма може да намерите във всякакви форми, в кафе, в капсули, в шампуани, в body lotion, всичко. Starting since 1993, now after 27 years, DXN products are being used in more than 190 countries around the world. И преди повече от 27 години нашите продукти са вече в над 190 държави в света. And people are living healthy lives because of its usage. И хората живеят здравословен начин на живот. In my family, I started using it for my joint pains in 2002, but for the last 18 years, we are using all the products for the family's good health. Аз започнах да ползвам тези продукти 2002 година, но сега цялото ми семейство, ние в къщи ползваме тези продукти в ежедневието си. Now my advice and suggestion to you, to all of you as a doctor, and out of my experience of 18 years, и на моя съвет към вас като доктор и от моя опит с хората, с многото хора, с които съм се срещал, хилядите, my advice and suggestion is make the DXN health food supplements a part of the daily dietary consumption for your family. Направете DXN, продуктите, които са хранителните добавки на DXN, като част от вашето ежедневие и консумация за цялото ви семейство. Not medicine, a healthy food. Това не е лекарство, това е здравословна храна. And develop a strong and balanced immune system. Изградете здрава и балансирана имунна система. For prevention of health disorders and diseases. За да можете да се предпазите от всякакви разстройства и заболявания. When a disease or health disorder comes to the body, it is very difficult and very expensive to
throw it away, to take it out of the body. Защото когато човек вече се разболее, е много, много трудно да се възстанови, когато вече болестта е факт. But it is easier to prevent the problem. Но е много по-лесно да се предпазите. We have been reading in our books since early childhood that prevention is better than cure. Ние тук казваме, че превенцията е по-добре от лечението. But out of my 18 years of experience with Ganoderma, I've added one thing to it. И моите повече от 19 години опит с ганодермата, аз мога да ви кажа. And that is, prevention of health problems is not only better than cure, it is much cheaper. И мога да ви кажа, че не само, че превенцията е по-добра отколкото лечението, но мога да ви гарантирам, че е много по-евтина. So my suggestion is, give it a wise thought, study it, read it, go to the website, or you go to my website, read it properly and make it a part of your daily food. И моят съвет е, ако искате, проверете, направете вашите проучвания, опитайте и започнете да прилагате този опит, за да видите резултата. So that your family lives a healthy and a disease-free life. За да можете вие и вашите семейства да имат здравословен начин на живот. So I give you best wishes for your good health. Пожелавам ви да бъдете здрави. Thank you very much for giving me a chance to talk to you. И много ви благодаря за това, че ми дадахте възможност да говоря и да презентирам моите знания.